4 автономни микробуса осигуряват транспортна услуга в околностите на болнично заведение на благотворителната организация Шарите в Берлин. Два кампуса се обслужват от по 2 самоуправляеми превозни средства с по 11 или 6 места за пътници. Електрическите модели са напълно готови да обслужват тези маршрути с максимална скорост от 12 км в час. Шумът и въглеродните емисии правят мястото идеално за тестове на прототипите. Докато тече изпитателната фаза, в микробусите ще има водач от компанията за обществен транспорт BVG. Nein. Служителите на компанията, шофьорите, не бива да се страхуват за работните си места. Центърът на Берлин е доста сложен, това е ясно за всички. От футуролози до изследователи на трафика. За още много дълго време ще се нуждаем от хора-шофьори. Германското министерство на околната среда и защитата на природата подкрепя този екологичен зелен транспорт, въпреки някои инциденти с автономни коли в Съединените щати. Технологията трябва да е напълно безопасна за потребителите, смята ресорният министър Свеня Шулце. Возенето е приятно, не се чувстваш по-различно, отколкото в нормален автобус. Ако сте се возили в електрически автобус, ще усетите, че този е по-тих. Предлага изключително удобство и се надявам да бъде прият като транспортна услуга в жилищните квартали на Берлин. Министерството на околната среда подкрепя смесеното предприятие между BVG, Шарите и общината в Берлин. Партньорите трябва да проучат дали автономните микробуси ще облекчат неблагоприятните ефекти на конвенционалния транспорт върху околната среда, като накарат повече хора да преминат от личните си автомобили към обществения транспорт. Големия въпрос е дали мнозинството пътници ще приеме безусловно напълно самоуправляемо превозно средство.